Кой е майката? Вие сте? Да ви ставим сега тук и ви ставам букета, но не мога да не е до вас. Да сте живи и здрави. Просто здраве да ви даде на вас и знам от не носите си да заедно берекет. Поздравете се, Сръцка, Еленка. Плачливия, късови. Книжичка една, 20 динара от общността. Да не му знаете името, как има? Борис. Борис, браво, име, браво. Така, как ми кажа на нас? Да. Какво е чувството в нова година и провода? Проводете за новата година, прекрасно живото, сакам да се заблагодаря на целият тим тук, на докторите, сестрите и да посакам да сте градини, срекна нова година, благодарност до градоначалнику. Неговата посета.